Здравейте от базата на SkyTrack, която се намира на главен път Пловдив-Карлово. Имаме удоволствието да ви поканим до 24 февруари на специални дни, в които ще може да видите пълната гама нови японски трактори и секи, които се предлагат на промоционални цени с доста атрактивни отстъпки, както и широка гама прикачен инвентар за тези трактори. Това, което може да видите, е едни от най-хитовите и нови модели исеки с двигатели Stage 5. Един от най-популярните исеките е 4550, който е без аналог като съотношение на цена и мощност на българския пазар. Също така овощарския вариант на исеките е 4550 с тази нова кабина, която за първи път се представя на българския пазар за трактори, както и големия исеки TG 6687, който е пълен с екстри, с климатизирана кабина и с заготовка за работа с челен товарач. По време на специалните дни тук в базата на SkyTrack може да видите и компактни трактори, които са оборудвани с челни товарачи, както и изключително здравите и надежни ремаркета с хидравлично разтоварване. Те се предлагат в варианти с една ос или с две оси. А сега тук сме и пред най-компактните модели на исеки, които са оборудвани с хидравлично задвижване, отново 4x4 модели. Изобщо това са трактори, които са предназначени за работа в малки земеделски стопанства, в оранжерии, както и като спомагателни трактори в фермите. По време на специалните дни тук в базата на SkyTrack може да видите пълна гама мулчери за нуждите на земеделието и най-вече овощните градини, включително мулчери с автоматично отклоняващи се секция. Те са на вече добре познатата марка Carrera, която SkyTrack предлага от доста години. Можете да видите няколко решения за ямокопатели, както и за тренчери, за поставяне на кабели, капково напояване и други цели в стопанствата. Тук е почвообработващия прикачен инвентар. Показани са вариантите за култиватори за многогабаритни трактори, както и дискови брани. Време на специалните дни в базата на SkyTrack може да видите и три модела торачки, едната от които е с насочване, специално за торене в овощни градини. Тук са показани и няколко модела култиватори, включително култиватор с туровнасене. Ето го, за първи път се показва на пазара. Той е изключително подходящ и за малогабаритни трактори, както и този модел Vibro култиватор и по-малкия му вариант. Задължително трябва да спомена това, че всички видове прикачен инвентар в портфолиото на SkyTrack са изключително премиум изработка. Произведени са от висококачествени материали и това е доказано през годините с своята ефективност и качество, тъй като тези инвентари работят в стотици български земеделски стопанства. В този сектор тук може да видите едно от новите неща в портфолиото на SkyTrack, а това са именно прикачен инвентар с марката KVS, който е оборудван с резервни части с лагери на SKF и това са активни брани, конкретно това е активна брана, фрези за малогабаритни трактори, както и по-голям размер фрези с по-голяма работна ширина. Тези машини са специално поръчани по пишлеме, така да се каже, за производство на SkyTrack според нуждите в българските земеделски стопанства. От тази страна на плаца SkyTrack представя пълна гама решения за картофопроизводителите и за зеленчукопроизводителите. Налице са картофосадачки, машина за полагане на лихи, фолиране на лихи, няколко модела картофовадачки, поредови картофовадачки, също с изключително високо качество, както и няколко вида
специализирани машини за нуждите на зеленчукопроизводителите. Тук имаме изложен шредер за клони, особено подходящ за овощните градини. И искам да акцентирам на няколко доста нужни в ежедневието на фермерите инвентари. Това е кран за повдигане на торби, обикновено с тор или други товари, както и палетни вилици и вилици тип шиш, които са изключително подходящи за малогабаритни японски трактори. Тук има и една машина, която е за поставяне на различни видове окабеляване или маркучи за напояване. Повече информация може да получите тук на място, да се запознаете отблизо с машините, както и да видите огромния парк от употребявани японски трактори и да получите информация за предстоящите вносове и това как може да си поръчате конкретен модел с конкретни мощностни характеристики японски трактор за нуждите на вашето стопанство. Още един път заповядайте в базата на SkyTrack на главен път Пловдив-Карлово до 24 февруари и се възползвате от отстъпките, които SkyTrack са ви подготвили.